Зрители, връщаме се отново в студиото, а при нас е вече и следващият ни събеседник, именно господин Радостин Василев. Здравейте, господин Василев. Здравейте, добро утро. Добро утро. Благодаря, че приехте нашата покана, именно в финалната фаза на предизборната кампания, да си поговорим заедно с вас, независим кандидат за кмет на столицата. И ми се ще първо да попитам за вашия коментар на тези безмислени, не, всъщност те май са смислени, но пародия на сблъсъци, която наблюдаваме между някои кандидати сега. Някак си медийно организирани. А тези дебати, псевдодебатите между Васил Терзиев и Антон Хекимян с предварително поставените въпроси, мен ме отвръщават. Виждам, че и доста голяма част от софиянци. Защото това не са истински дебати. Сложили са там някакви двама-трима за притурка отстрани, които са като контролирана опозиция. Тези двамата си разменят някакви реплики, но това не е истинския дебат. Те са толкова неподготвени двамата, че за съжаление ще го призная, Хекимян изглежда ерудит спрямо Васил Терзиев, а той реално е абсолютно неподготвен, но такъв е матч. Даже се принудих, случайно разбрах за дебат пред БНТ. Бяхме в един ресторант с приятели от среща и слезнах си, ние си носим едни микрофончета с нас винаги, да сме подготвени. И срезнах и помолих господин Терзиев да направим истински дебат. Да дойда поне аз с тях, защото Комитова, Ваня Григорова не бяха така на това ниво, което трябва да бъдат като опозиционни, да ги наречем, кандидати. И той избяга. Избяга в тъмното, в една уличка се скри. Това не може да бъде бъдещия кмет на София. Аз изключително уважително му казах, моля ви, заповядайте, гоня ви от 20 дни, призовавам ви от всички възможни медии, канали за информация. Вие и Антон Хекимян с Радостин Василев, не да. С Вили Комитова, Карлос Контрера и колегата от Възраждане, за да видите тогава истинската действителност, колко е страшна. Но той избяга, каза, не, аз няма да идвам. С вас ли да дебатирам, надменен, детето на държавна сигурност е изключително подло и не трябва да бъде кмет на София. Лошото е, че има немалко тъмни улички в София, по които може да избяга не само Терзиев. Само да ви кажа, че пред Българска национална телевизия е абсолютна тъмница. Да. Плочките са разбити във всички възможни пресечки, които съществуват, така че избяга. Няма дебат, милиони излива ГЕРБ и Продължаваме промяната с глобката в кампания в София, наситено, насякъде билборди, насякъде по телевизиите. Джендърските им гласове с Борис Бонев ни убеждават. Сигурно днеска четох и една статия за любовните им афери в Продължаваме промяната Демократична България. За съжаление не виждам жени в тия любовни афери, само мъже. Много нагла кампания, но с глобката се пренаси 100%, може да бъдете сигурен. ГЕРБ и Продължаваме промяната влизат в коалиция в Общинския съвет в София на 100%. Затова ли харчат парите си за тази кампания? Затова я се избиват в момента как да задържат София. Дали ще е при Антон Хекимян или Васил Терзиев, няма никакво значение. Те се опитват да направят така, че този матч, както аз го наричам на спортно, да изглежда уреден. Или той, или тоя. Първите двама, както ги наричат. Не са първите двама, са последните двама, но ги бута статуквото напред. Медии не съм канен абсолютно никъде от тези големи медии, които очакваме, от страх. Страха, че хората ще си помислят, че имат право да вземат те решението. Сега не се спуска едно решение, хората им се казва или е джендъра, или е слугата на крадците, но няма как да го накарат българина толкова дълго да ги търпи. Дори да спечели София, този човек няма да си изкара мандата. Защото той е не в състояние да управлява София. Човек, който бяга по уличките от народен представител, дошъл да го покани съвсем официално на негов терен, с него водещ, при негови въпроси, само да дебатираме истински, защото види Комитова изглеждаше вътре най-подготвена измежду тях. Говориха за радиални връзки, за разширяване на околовръстното шосе. Тези хора не знаят зелени коридори, какво представляват. Да, лоша работа. Те май не заради това са се явили на изборите. Аз поне от всичко, което гледам до сега, даже вие казвате кандидатурите, аз първоначално така, защото не ги бях следил нещата и си помислих, че медиите изкарват кандидатури този път. Помислих, че БТВ участва в изборите. Да, така ги подреждат разни вътрешни социологи и медийни. Истината е, че няма социология. Истината е, че Радостин Василев ще има много силен резултат в неделя. Отчайващо силен за сглобката. Единственият независим кандидат, без партия зад себе си, без никакви сглобки, без мутри. Това ги плаши много. Ние се учредихме в неделя, аз видях препълнена зала 3 на НДК. Това не може да го направи човек, който няма тази подкрепа. Без усилия го направихме.
много ги плаша, защото ще им отрежа цялата корпулентна, мазна и долна схема и остават в мимикрия тези партии. Така че аз много го заявявам пред вас. Пътя на Радостин Василев и на меч просто минава през София, нашата битка е България. За разлика от Васил Терзиев, който крайната му цел е кмет на София, за да може да захрани икономически интереси през 2 милиарда и половина. За разлика от Антон Хекимян, който от 30 000 лева заплата в BTV сега ще бъде или евродепутат на повече, или ще го направят народен представител, пък ще го включат в други канали. На тях ще им бъде осигурена вариант за смучене на държавен или друг ресурс. Моята битка минава през София, битката е за България. България, София не е България. Това, което виждаме тук, парите, които се дават тук за кампании, за билборди, за телевизии, те можеха с тия пари сигурно една детска болница да построят. Те са безобразници, тия хора. И наистина очаквам коалиция ГЕРБ продължава промяната, която да управлява в Общинския съвет заедно. Та сглобката ще продължи в Столична община. Казахте, няма социология. Наистина не е ли странно, именно партиите, които доминират в парламента, съответно в властта, да се ползват с такава подкрепа при положение, че се върши безобразие след безобразие? Има ли тук едно ярко разминаване? Нямат никаква подкрепа, продължава промяната, Демократична България. Те ще изпитват затруднения да влезат, ако има избори за народен, за парламент. Те не могат да влезат, те им дават някакви 30%. Васил Терзиев в неделя ще бъде много разочарован от своя резултат. Аз пак ви казвам, в неделя ще има изненада. На балотаж ще се появят кандидат, един поне, който е извън тия двамата, надявам се. Но на национално ниво те нямат никаква подкрепа. А ГЕРБ също продължава да корозира на национално ниво. Ние го виждаме. Партията на корупцията има едни сигурни гласове, но има и хора, които са вярвали на Борисов. Да се чуди човек как може да му вярваш на този човек след толкова години на грабеж, но и те корозират. И така, излиза вече нашата възможност за сериозно представителство. Тоест, това, че се вкопчиха в собственото си оцеляване, защото това за мен важи за ППДБ, но точно толкова важи и за Бойко Борисов. Няма смисъл да споменавам ГЕРБ, защото той взе решението за това, което наблюдаваме в момента и като че ли избра да ги жертва в свое име. Борисов и Пеевски играят за собственото си оцеляване, дори физическото си. На магнетизирания се опитва да излезе от Магнитски с това сервилно проамериканско, антилукойлско и руско говорене. Нищо, че е обвързан като интереси изключително много натам. А продължаваме промяната, лакомията им на Асен Василев, лакомията и на групата около него да управляват иновациите и растежа, да разпределят милионите по ПВО. Унищожи всъщност продължаваме промяната. И да, в момента тази сглобка е оцеляване взаимно. Едни за едно, други за друго. Изпиране. Няма вече дела. Барселона гейт преди няколко дни и то официално прекратено. При все, че има толкова много доказателства за пряка връзка на Бойко Борисов с тази къща, с тези пране на пари. Нищо. Каква е вашата оценка за това? Това беше нещо, което цялото ни общество очакваше от много време насам. Вие като че ли май го предвидихте обаче? Аз го казах още на първия ден, като видях, че тръгва да правят коалиция. Какво да очаквам? Борислав Боби Сарафов трябва да бъде арестуван. Главният прокурор на България. Както заради 8-те джуджета и заради други престъпни схеми, така и заради този нагъл, безпардонен акт, с който той обслужва Борисов. Барселона Гейт е случай, в който детето на Бойко Борисов от Йовчева, това е негово детенце, момиченце, всички знаят, че това е така. Аз знам, че това е така от първо лице, не от пето лице. Е мотивът, с който се инвестират милиони в Барселона, в Шервиньо, в така. Забележете, Дилян Добрев и ГЕРБ си позволяват да критикуват Лукойл след напускането на Валентин Златев, който пък се оказа свързан с покупката на тая къща. Това ли е връзката там? Ими това е връзката, разбира се. Докато Валентин Златев беше директор на Лукойл, да сте чули някога ГЕРБ 15 години да събирали пари от Лукойл. Стотинка не са събрали, ощетили са хазната, а те обвиняват Бошков, че бил ощетил хазната. И той ощетил от липса на влизане на хазарт, приходи от хазарт. Ами Дилян Добрев не беше ли министър на енергетиката? Той що не е събирал парите от Лукойл? Борисов нямаше ли три кабинета? Милиарди липсват оттам. Защо ли? Защото директор на Лукойл купува къщи, за да живее любовницата на Борисов и майката на детето му. Това е ясно. Има показания по това дело, които са категорични в тази посока. На свидетели, които казват, че детето мотива е ясен, мотива е личен. Тоест, така, може би отказва и този ДНК тест. Разбира се, че той като го направи, то ще се установи, че детето е неговото. Това е напълно ясно, но това е временно изпиране. Това
това е временно изпиране. Промяната вече ги няма. Няма друг, който да се, надявам се да няма друг, който да се продаде, предаде пред сглобки и такива нечистоплътни истории във вреда на народа. Не уважиха и по становището на Испанската прокуратура, която беше събрала данни по въпроса, по темата? Никога не ги е интересувало това становище, още от времето на Гешев, който дълго време, години наред, обслужваше Борисов, Пеевски, всички там. А сега това се игнорира. Ми там вътре има показания, които са категорични за пряка връзка, споделени от първо лице, не са говорени от някой друг. Нищо не се прави. Борислава Йовчева трябва да бъде екстрадирана в България, да бъде задържана и да бъде разпитвана заедно с брат си, семейството им за връзките. Всичко ще стане ясно, повярвайте ми. Това става точно за два дни. Да, би трябвало да бъде публично. Да, няма измъкване. Тогава Борисов ще потъне с много голяма скорост. За секунди ще бъде задържан, но няма воля в държавата. Прокуратурата ни е обладана от мафията. И в момента държавата се управлява от мафията и малумните слуги на посолствата, които имат някакъв интерес да най-вероятно икономически. Интересното е, че наистина фиксацията, то не е фиксацията, но избухването на Борисов и Пеевски, на ГЕРБ и ДПС, веднага по темата Лукойл, веднага след като беше смачкано делото Барселона Гейт. Разбира се. Тези неща са взаимосвързани. Много е странно да гледам как Борисов и Пеевски защитават в момента някакъв интерес, който е против този на Лукойл. Доста комично е. И някакви стотинки говорят там, някакви пълни глупости лъжат хората. Много е прост интереса. ГЕРБ и ДПС вече нямат финансови облаги от Лукойл. Имат надежда за излизане от списък Магницки и за физическо оцеляване. Продължаваме промяната. Имат един скрит проруски агент в своите редици. Това е Асен Василев, който не желая дерогацията да бъде прекратена. И затова няма да дойдат на заседанието в петък тези хора, защото се чудят в момента как да оправдаят пред своите западни партньори, шефове, че всъщност Кирил и Асен не са техни агенти. За всички е ясно, че Асен Василев обслужва руските интереси в Министерството на финансите и в енергетиката. На 100%. Не би трябвало да бъде избор на изпълнителната власт, дали да ходи при законодателната. Разбира се. Не би трябвало. Крайна сметка, такъв е принципа и закона. Парламентът е органа, на който контролира останалите. Особено изпълнителната власт. Такава е взаимозависимостта на властите и контрола, но явно е само на хартия. Така е. Не мога да преценя дали Асен Василев е такъв, какъвто казвате, но... Аз ви го казвам. Това е актьорско майсторство при него. Този човек обслужва и е обслужвал такива интереси. Дори с мерките, които направи, когато имахме правителство, то облагодетелство изключително много Лукойл и свързани с руските интереси фирми. Той също беше един от хората. Аз няма как да не се връщам към записа и мисля, че целият народ се връща към този запис много дълго време. Това е човека с най-отвратителното държание в този запис. Той представлява опасност за националната сигурност. Да, той също беше с посолството и посолствата. Пред 60-те човека ги говори нещата така. Имайте предвид, че твърде вероятно това да не е истина, което той говори, а да си прави една измислена такава роля. Той по принцип е измислен герой, така че цялата му фигура е измислена. Скъпичко идва тази измислица. Скъпичко идва на американското посолство и на европейските посолства, защото невнятни хора са им конете в България, които тичат на пистата и те се удариха двата коня. Отпадна единия, другия окоця. Нещата са зле. Трябва да си търсят нови. И ето сега, тук в финалната фаза на кампанията, отново се връщам на това, защото тук ще се сблъскат според мен всички тези фактори, за които говорим. Те ще изиграят май роля на предстоящите избори. Въпросът обаче е в хората. Вие сега, като обикаляте и като се срещате с толкова много хора, какво ви казват те и какво усещате вие от обществото, което още намира в кампания и то? Аз обикалям улиците на София. Метрото, Плиска, квартали, насякъде. Аз нямам такива организирани бизнеса с Антон Хекемян. Бизнеса на Искър, примерно, или на Васил Терзиев с някакви хъбове за иновации и разни неща. Аз ходя по улиците и виждам хората от автобусите, които слизат, които идват от метрото. Нихилизъм и отчаяние обзело голяма част от българското общество. Много малка част от тях имат доверие в политическата класа и това е предизвикано от всички тези предателства. Но хората виждат подкрепата, която ще получа в неделя, и я усещам по улиците, за разлика от социолозите, които дори не ме включват в техните измислени социологии.
не са истински тези социологи. Не си давайте парите за социологии, съветвам партиите, а освен ако не си измисляте вие да си пишете резултатите. Нищо от това, което се появява, не е истина. Медиите мълчат и имаме чувство, че сме в някаква омерта. Омерта, която... Май не е само чувство. Да, която е свързана с медии, така, която клептокрацията, нали знаете, управление, което работи за свои финансови изгоди и близки до себе си. Която дълги години е управлявал човек, който е крал милиарди и е насочвал насякъде, ми че той има собствена социологическа агенция с един измислен там доцент някакъв, който е абсолютно измислен. Имат си медии, BTV си е тяхно, на сглобката, абсолютно ги обслужва. Нова телевизия, проамериканска, не иска да каже истината. Кога става проза на магнетизиране, излъчват материали, ама кога става проза някой друг, не може. Сутринта поканили Кирил Петков, той пак вижда тебе, гледа мене, не знае какво говори, вътре бил в Долни Цибър, въобще той не знае къде е бил. Но той не е стъпвал. Въобще пратиха ми клипове от монтанските села, говори с три баби, те не говорят български, той им говори за иновации, за имплементиране на наука и така. Страшна работа. А мен ме страх вече от този човек. Той е жертва. Той се оказа жертва. Той е бил инструмент. Ма не му стигна софтуера, нямаше, не беше добре и хардуера, за да изпълни своята роля. Не знам защо се държи като отвлечен. Сякаш някакъв ултиматум му е поставен. Държи се като жертва на домашно насилие. Държи се като жертва на домашно насилие. Да. Определено има в неговата особа доста въпроси. Ми те го отвлякоха, да ви кажа. Певски и Борисов го отвлякоха и сега... А той разви начи стокхолмски синдром, защото започна да му харесва здравето. Харесва му, даже обяви, че са една партия, всичките те. Страшно е. Страшно е, пак ще кажа. Но... Страшно и тъжно, но... Не, мен ме очудва това, което коментирате като поведение на вашите опоненти сега, па бизнеса в Искър, извинявам се, Лондонското сити, нали? Или хъбове. Ами, това е защото имат контролирани нишови ядра от интереси. На тоя му дали в Искър да прави нещо, на другия в друг квартал, на третия там. Това е. И като ги гледам и по билборди, какви суми се изливат, и като им гледам физиономиките на хората от ППДБ, тези са като от някакъв сериал след 12 часа. Те не изглеждат като политици. С опашки, някакъв си дръпнал опашката нагоре, друг го щипал отзад. Тие ли ще управляват София? Борис Бонев ли ще управлява София? Честно. Питам честно. Борис Бонев ли ще управлява София? Пиар, дупчици, рови фугите на това и накрая брат му танцува с кучешки дрехи по улиците и той вика, аз отричам от брат си. Те се отрекоха от всичко. Те се отрекоха от България с това правителство, което направиха. Ние не сме в коалиция. Не, ние сме идиоти. Ние сме глупаци, вие не сте, вие се мразите. Борисов ходи по България, ги плюе, после ги подкрепя в парламента. Такава грозотия не е имало никога, Майя. Е, това е маркетинг. Не, това е невероятна гавра с българския народ. Най-страшното е, че има хора в София, които биха гласували за Продължаваме промяната, Демократична България, след всичко, което виждат от тях. Преди имаше, сега има пак някакви. Сега не знам дали е точно така. Не знам. Аз имам чувство, че и костенурките нинджа да сложат на Продължаваме промяната в листите и за тях ще гласуват. И ДБ. За ДБ по-скоро. Промяната ги няма като партия. Да. Сигурно се разчита на машини или друго, но трябва ли това да бъде страха? Ако излязат повече хора да гласуват... Призовавам софиянци, излизайте масово, гласувайте за нещо различно, за да не получите още от същото. Няма никаква разлика от Васил Терзиев, Антон Хекимян, дали ще стане кмет на София. Малко по-малка разликата, ако стане Ваня Григорова. И тя идва от същото котило, подобно. Не искам да коментирам по-нататък, но и гласувайте с машина. Това е организирано мероприятие в момента на ДПС и на ГЕРБ, за да махнат машинното гласуване и да вкарат тези броячки на ДПС, които да бъдат хартияните бюлетини, други машини да купят. Това е опит за дестабилизация на доверието в машината. 6 пъти правя избори в България като областен координатор. Няма по-сигурно нещо от машината. Никой не е фалшифицирал никакви кодове. Просто Кирил Петков е такъв тъпак, че обещаваше кодовете на Корнелия Нинова и на Свиленски в залата вътре, само за да спре да го бие. Той е готов на всичко, за да спре боя в парламента. Той боя не спира. Те за 2 години му психическо заболяване му предизвикаха на този човек от бой. Еми, защото не си на място, което е на твоето ниво. Отиди в 12-ти клас в гимназия в София и там си говорите, оня вика това, оня каза това, той така говори. Те го бият и той от отчаяние предлага кодове, ма той ще предложи и морзовата азбука в следващия момент. Разбирате ли, той наруши доверието в машините.
Машините бяха причината ДПС и ГЕРБ, заедно с работата по профилактика на купения вод, за да загубят ГЕРБ и ДПС два пъти избори. През лятото и през есента на 21-а година. Сега те искат да премахнат машините, защото излиза разписка, пише за кой си гласувал, няма лъжа там. За да могат да си пишат протоколите, както ги правеха, както се хваляха. Приближени на Борисов, брачеди, там разни измислени негови роднини. Идват 300 гласа за БСП, 200, затова няма 800 за ГЕРБ. Отдолу подписват всички, заминавай. Това са хартияните бюлетини. Само с машина трябва да се гласува. Особено за невалидните, така наречените невалидни гласове, онзи феномен да имаме по 800 000 невалидни гласа. Мая Манолова загуби изборите с фалшификация в София. Васил Бошков, българско лято, не влезе в парламента заради фалшификация. Нарочват си някой. Сега имам информация, че ще унищожават мои бюлетини. Насякъде по секциите в София имаме познати от други партии, от независими наблюдатели, които ще ни казват какво става с бюлетините, как се унищожават, драска се, така. Аргумента срещу машините. Защо друга да ги няма? В цяла Европа ги няма. Защо тук да ги има? А този аргумент. В цяла Европа няма мафията ГЕРБ и ДПС. В цяла Европа няма гражданин, който да си позволи по този начин да фалшифицира избори, както техните представители в секционните комисии. Тези хора фалшифицират изборите от най-малкото село до столична община, до зала Арена Армеец. Заради това ги няма в Европа, защото има гражданско общество, защото има самосъзнание, защото никой от тия комисии не зависи от някаква хранилка. Хората отива да избират политици. Тук членовете в секционните комисии, всеки смучи от някъде. Нещо закачен. Давай на тоя Радо да му унищожим бюлетините, махай го тоя, давай тука. И така. През годините имало случаи на цели комисии, които са били купувани. Има цели комисии, особено смесените, така наречените смесени райони, цялата комисия ДПС. Факт е, че никъде по света не съм виждал кадър, в който депутат да носи чували с бюлетини в, там, къде се броят, именно Арена Армееца. Това го видяхме от депутата. Те нямат никакво значение, чувалите с бюлетини. Значение имат протоколите. Накрая в протокола има някакви резултати, които нямат нищо общо с това, което... Аз през годините, който и да е проявявал, а много хора са проявявали огромни усилия да се отворят чувалите с бюлетини, никога са да не е допускал. Даже не е виждало там за обсъждане. Малки опити и пробиви има и се вижда, че в 10, 20 или 30 чувала има такива несъответствия, че трябва да касираме изборите. На цял многомандатен район никога не са смяли. Никога, да, не са смяли. Но това вече трудно би се повторило. Да. Доста хора вече се отвъртиха от тази гадост. Някои се отказаха да участват в секционни комисии, другите наблюдават наистина процеса вътре. Не е 2015-та, 2016-та. Не е чак у нас е ситуация. Да. Така е, но пък много хора успяха да бъдат отвратени не толкова от начина на гласуване, от поведението между гласуванията на тези, които доминираха. Аз съм отвратен. Аз нямаше гласувам за себе си като представител на Продължаваме промяната никога, ако съм знал, че лидерите на тая партия ще отидат с Пеевски и с Борисов да направят коалиция. Аз заради това не участвам. И всички мантри, ма те не му предложиха, ма как ще ми предложиш или да ми предложиш, аз Митко Илиев ли съм, да бера срам там, да ми казва Бойко на мен какво ще правя и да ми критикува Красен Кралев. Това никога не може да стане. Да не споменахте името на един от тези най-неизвестни министри, както се изрази... Най-неизвестните министри, Мекотело. Стоеше пред кабинета ми, беше ми съветник, като бях министър, по 3-4 часа, кани го, той няма представа къде е, добро момче. Коректен, но Мекотело не може да няма гръбнак. Квото му каже Кирил Ясен, това ще прави. Вчера отива с Асен Василев, правят пресконференция, програма за финансиране на инфраструктурата в България. 50% дава, сега ще видим кой, клуба ли, федерацията ли, кой. И 50% държавата. Вие нещо, това са на Асен Василев. И неограничено е това. До 30 милиона, до това. Това са глупостите на Асен Василев. Човек, който не се е събличал по физическо никога, който ходи корема му 2 метра пред него, обяснява как трябва спорт. Той не познава системата на спорта. Как ще поискаш ти от клуба по хандбал 100 000 лева и държавата ще даде 100 000 лева и ето ти ремонт на залата. Ме те нямат 1000 лева. Държавата трябва да изпълнява социална функция. Милиони, агенция спортна инфраструктура, НСБ за академика, Сердика се закриват, влиза всичко в тази агенция, 200 милиона за инфраструктура на година, държавата оправя държавните имоти. Герена, ЦСКА, всичко влиза в едно. Не може ЦСКА тук някакви джендери от Демократична България да му спират строителството на стадиона с някакви жалби от сутрин до вечер и ще изгонат инвеститора. Не може Герена да няма козирка 4 години отдолу тече върху новия сектор. Ми те след още 4 години ще се разруши този сектор. Веднага започва и конструкция на Герена на козирка, стадион Локомотив. Едва му осветление си направиха.
Държавата трябва да ги прави. Това са в държавни имоти. Всичките. Последния изборен е в... Ще си правим ние публично-частно партньорство, пък половината ще бъде на дружество на Ганче, пък друго. Откъде на къде интерес на държавата се засяга? Ако искаш да строиш, строиш, ползваш го, суперфиция имаш учредена, 50 години после си остава държавен. Що ще правим публично-частни партньорства? Като нямат пари лески, държавата ще им построи сектор. Това исках. Така трябва да бъде. Не може да делим клубовете. А не да искаш 1 милион от Левски, 1 милион от държавата. Ми те ще изфабрикува или ЦСКА, или някой. Ще изфабрикуват фиктивни разходи за милиони, ще поискат милион от държавата. Ми те няма откъде да ги вземат. То е видимо. Клубовете много трудно се справят. Да не говорим за по-малките. Айде, футбола пак има някакво финансиране. Така че този министър на спорта с Асен Василев ще прокопса до там, че ги бият двамата пред Министерски съвет скоро. Аз вчера чух да говори за 10 милиона на Асен Василев, които предвижда за реконструкция на спортни съоръжения. И без да съм запознат, си казах 10 милиона. 10 милиона за само къде? Да направят козирката на Левски няма да стигнат. Аз бях отделил за Левски 25 милиона за козирка, даже и на другия им сектор. Само че те имаха един фалшив изпълнителен директор, който се опита да настрои Синя България срещу мене. Това е държавата или слиза и оправя цялата инфраструктура с 500 милиона или 1 милиард за 4 години, за 8 години, като Унгария. Или няма как да правиш ти програма, ти ми дай 100, аз ти дам 100. Това са глупостите на Асен Василев. Това звучи като схема. Не схема е. Той е абсолютно по схема популистка, защото той нищо не разбира. Той даде на Наско културата, помните ли го? Он, задето ходеше като... Стоеше до мене в Министерски съвет. Отваряше си една количка от чантата. Той сам ли се движи? Смучи, затваря и прибира да не му открадне някой в Министерски съвет количката. Аз се съмнявах. На него му даваш 150 милиона за култура. На спорта не даваш нищо за развитие на спорта, се чудим и ние. Аз с 300 зора увеличих бюджета, та сега се гордеят. Видяхте ли Елена Бургас? Весела Лечева, криминално. Трябва да се търси наказателна отговорност. На Шишков, министъра на регионалното развитие, на кмета на Бургас. Отвориха зала Арена Армеец. Тя не е готова. Как е получила тази зала 16? Вчера разбрал Митко Илиев, че ти си 5 месеца министър, бе. Това трябваше на петия ден да отидеш да видиш, че оборудване няма. Взели кошовете от други зали да отворят залата. Само и само Весела Лечева, тая да ни обиждам, на президента издънките там покрай Копринков, да се хваля, че са отворили залата. Корупция около тях същата, каквато беше и при ГЕРБ. Никаква разлика няма между тях. Никаква. Така че, просто за спорта много ме боли и се вбесявам. Пак ви казвам, Министерството на спорта, бъдещи управление на България, ще бъде под управлението на Меч. За да мога да ви покажа тия идиоти какво са правили, за да обърнем инфраструктурата, както и МВР, както и други министерства. Ако искат коалиция с Меч или въобще, тези министерства са в управление на Меч. Споменахте Унгария като пример за това какви са резултатите в спорта. Уникални. Че виждаме каква огромна разлика има. За 15 години малки зали, нишови, за по 3 вида спорт в кварталите, мънички по 500 човека, дечицата влизат вътре, а тук между блоковите пространства, да не казвам една фирма, реклами, младост, постоянно всичко, сгради, нямат места, къде вече паркинги, заради това височинни паркинги. Последните парцели трябва да са паркинги във височина с рампа, затворени, защото в България има зима, бетонни и това е. Няма, трябва нишово малки зали, не големи, тежки, огромни зали. Арена Армец не се ползва за нищо, бе. Да, добре, че изборите зачестиха. Нищо не се ползва. Огромен найем, тя не може да се издържа. Вие знаете ли каква такса смети данък сграда има тази сграда, тази зала? Какъв ток има? Тя е ефективно, неефективна и енергийно. Ние да бяхме направили план и направим фотоволтаична, да си не може да си плаща тока. Малки зали, басейни, направи ги държавата, подари ги на общините. Ама там стопанисва общината добре. Я вижте Плевенската община. Няма зала, няма стадион. Тоя кмет пак ще спечели Спартански, защото другите са гола вода, нищо не става от тях. Той обаче малко и феодализира. Ми феодализирано е всичко. Аз като бях министър, но той няма по-добър от него. Той не е толкова за спорта, не е направил плен. Или и за много други неща. Ще се сещам. Унгария трябва да ни е пример. Заради това ви казвам, че на мен политиката на Орбан в социална сфера, образование, култура, спорт, демография, охрана на границата, международни отношения. Вчера беше с Путин. Ние тук сме се направили на някакви страшни играчи. Няма да вземе руски, това няма това. Тази политика в България се въвежда от Меч и тя ще бъде обединителната. Защото политиката ни е центристка, умерено консервативна, пробългарска, няма залитания. Не ходи Митрофанова, не искам Митрофанова да гласува за мен. Не искам американския посланик да идва в централата ни, разбирате ли? Това е обединителното звено в България. Така трябва да се води политика.
Да, Орбан не се притесняваше от това, че Унгария е страна член на Европейския съюз или НАТО. Отиде си в Пекин, говори си за газ, говори за неща, които са му нужни на него и на Унгария. Разбира се, но не иска да чува за Николай Денков, който ще му вежда такси за, от Булгар Трансгаз за преноса транзитния на газ за Сърбия и Унгария. Рекет. Значи рекетираш Лукойл, рекетираш Унгария и Сърбия, рекетираш българския народ и накрая очакваш да имаш някаква подкрепа вътрешна, международна. Каква подкрепа ще имаш ти? Ти си шарлатанин. Академик написал перфектния сапун за къпане, или там отчетох една от дисертациите. Еми, този човек най-вероятно е измислил как ще изперат Бойко и Пеевски с този сапун. Четохте ли му го? Не случайно, явно той е избран за пример. Най-вероятно той е перфектния сапун. Е направил анализ. Ми ще ви го пратя. На английски е добре. Невероятно ироничен случай. И като имаме предвид, че Америка за България е една фондация загрижена за господин Денков през тези години, вече става прането сигурно. И български Хелзински комитет. Вижте, ние не можем да агресираме към Америка, към Евросъюз, към Русия, но поведението на проекти български политически партии води до деструктивизъм в обществото спрямо възприятието. Разбирате ли? Аз не говоря за агресия, но кога ние не говорим, аз нямам нищо. Ние сме в НАТО, ние сме в Европейския съюз. Ние няма да напускаме нито НАТО, нито Европейския съюз. И това е политиката на меч. Но няма по никакъв начин да дойдат 5 джипа на американското посолство пред Министерски съвет и да ми обяснят как ще управляваме България. Mm-hmm. И няма никакъв начин посланици да присъстват на разговори за български закони. Или служби. Защото... И няма никакъв начин да ми одобряват службите. Ние сме в постоянна координация, ние сме партньори. Разбира се, че отидеш да се видиш с Путин, ако искаш да имаш топло и да имаш бензин под 5 лева. Ма те не искат, ако някой им обещал нещо друго. Намесата ни в тая война, която се случва там по този начин, не е национално отговорна, а национално предателска. Аз съм против войната. Това е агресия спрямо Украина. Това е унищожаване на население, но то е процес, който има предистория, която не се разказва. Не всичко започва от нахлуването. Този процес България, каква роля има в него? Никаква. Еми, оказа се, че има един министър, който може никаква да има роля в нея. Продавай оръжие, ако го купуват фирми, после го предоставят, не те интересува. Българските заводи, вазовските работят перфектно. Но ти да подаряваш последните ни ракети, ти да се буташ, да даваш някакви неща, да ставаш гореща точка, България трябва да е демилитаризирана зона. Тя не може да бъде никакъв център на никакви интереси, защото открием ракетите трябва да не се насочват към Варна и Бургас, да са някъде другаде. България трябва да стане домакин на разговори за мир между Украина и Русия. Каквато става Турция. Как може Ердоган да изземе нашата роля? Ние сме страхотна роля, може да имаме така. Защото имаме население, което никога няма да мрази руския народ. Да, това е доста... И което също обича и украинския народ. Защото сме славянски народи. Но те се опитват да направят България като плацдар на някакви глупости. Няма как това да го подкрепим. Просто е притеснителен факт, когато министърът ти на отбраната, преди да бъде министър на отбраната на България, е бил съветник на друг министър на отбраната и то на Украина. Неприемлив. Странно е, когато министър-председателят ти е бил бенефициент на една чужда фондация. Америка за България е държавна фондация, не е частна организация. Тя се издържа от американския държавен бюджет и се гласува. И тогава става малко съмнително. Неприятно е, чувството е лошо. Неприятно е и заради това трябва да се въведе някаква лустрационна политика за висшите държавни постове, за обвързаности подобни. Но забележете, те искат и двойното гражданство в новата конституция да въведат като възможно за народен представител, оттам за президент и за всичко. Е, това е единствения възможен начин Кирил Петков да не е в нарушение. А не само той вече не е канадски гражданин, но това е единствения възможен начин реални чужди агенти. Много малка част от българите с двойно гражданство, с такива миниатюрна част, но ги има. Те тях искат да имплантират. Да не си мислят българите в Испания, в Германия, в Щатите, че те го правят, за да могат те да участват реално в политическия процес и те да бъдат избирани. Не колеги, не приятели, не граждани на България. Те го правят, за да могат едни други точно определени да бъдат избирани. Не за хората. Те така казват, защо толкова невероятни българи? Да, имаме. Невероятни българи. Ма те не отварят възможността за двойното гражданство заради тях, а заради други, които са се клели в друга конституция. Точно това си мислех и когато стана известен случай с Кирил Петков. Малко се усъмних, точно 90-те години Канада цяла да е чакала да дойде бащата на Кирил Петков да спасява змии по острови. Много хора избяха тогава. Малко е съмнително. Много хора избяха в търсене на по-добро бъдеще. Не, няма съмнение за това. Но просто той получава гражданство. Да не говорим заради... за баща му на Кирил Петков, че той стана някакъв фактор водещ. Аз имам една-две срещи с него. Той ходи с бели чорапи и джапанки. Така, имащил, че... значи.
Има стил, да. Така че този човек да бъде съветник на някого, особено пък ти да парадираш това или да реди с Алексей Петров, Бог да го прости, някакви пари. Това е падение. Споменахте Алексей Петров, някак си не забравихме ли всичко, което се случи и около него? Ми вие помните 2003-2013 година, ние забравяхме, то през ден ставаха убийствата. Помним ли ги всичките? Те стават норма на поведение, на живот, ставаш част от всичко. В Колумбия някой прави ли му впечатление, Венецуела и тия държави? Този път обаче се заговори за това, че той е имал голяма роля в сглобяването на правителството. На 100%. И се зачудих дали това няма нещо общо и с начина, по който си напусна този свят. Не знам. Е, за трябва да питаме тия, които си говорили с него. Трябва да има служби за тази цел. Сега обаче са местни избори, не тези, които ще ни дадат възможност да имаме служби. И каква е вашата прогноза при различните сценарии? Понеже наистина сглобката, пък и не само тя, залага на тези избори, и то специално за столицата, като че ли с поглед към националните въпроси. В цяла България Продължаваме промяната, ще претърпят и Демократична България крах. Няма да имат нито един кмет. Никъде. Никъде, с нито един областен град. В нито един областен град. Категорично. Единствената им надежда е София, Васил Терзиев. За да се закачат от тук и да почнат, я измислят някоя лодка с Христо Иванов, я нещо измислят от тук, някаква глупост да направят и лъжа. Не съмняте, че това е било постановка. Не трябва да имате съмнение. Чудах се в езерото Ариана. Да, нещо да ловят риба там, да изкарат отровена риба от водите на някъде, нещо ще има. Но ГЕРБ ще спечели в доста областни градове заради модела, който говорихме преди малко, модела на корупцията, на общинските фирми. Снощи чухте ли записа на един, който купувал гласове в полза на кмета на Стара Загора? Или да ви го прати? Излезе запис мисля, че в Бивол излезна, или в Боец, може би в Боец, как на една маса събрали петима от една гражданска коалиция в Стара Загора и се разбират. Живко дават 700, ние купуваме 300, ти даваш това. Не съм слушал запис, обаче се сещам, че Живко се казваше кмета на Стара Точно Загора. Точно така. Това е невероятен скандал. След снощи Живко трябваше да е арестуван, да се разпитва в момента. Тие всичките от записа трябва да са арестувани, да се разпитват в момента. Така че Стара Загора, Пазарджик, Враца, как очаквате да се пробие в тия градове? Мен малко ме очуди и Бургас, защото за втори път чуваме за акции там. Първата акция, която се проведе не в самия град, а в Несебър, ни говореха за висши връзки, стигнали до върха на схемата за купуване на гласове и бум! Нищо. Явно върха е преминал в облаците, защото вече не го хваща сигнала на медиите. Така че тези ще загубят ПП навсякъде. ГЕРБ ще утвърдят позиции в феодалните си владения, ДПС също. Възраждане може би има шанс да пробие някъде Варна, нали, да се появи. И София остава място, където единствената надежда за нещо различно е появата на кандидат, различен от Васил Терзиев и Антон Хекемян на балотаж и победа негова. Тогава ще има проблеми в смазката на модел. Но не всеки от останалите става. Не искам да коментирам, да не засегна контролираната опозиция. И единствения наистина, който може да ги срине изначално из основи, съм аз. Няма друг. Това ли случай ще бъде националния въпрос? През резултата тук ли ще? През резултата тук ще минем и за това дали ще има правителство в бъдеще. И това е несъмнено. Ако това, което ви казвам, се случи, то с голяма вероятност ще се случи. И ако София падне извън хватката им, Борисов ще свали с Пеевски правителството и Кирил Петков отива на Буклука. Дали не се готвят именно за подобен ход? Готвят си. Те го продължаваме. Промяната го знаят. Заради това няма да ги има в петък в парламент. Защото те вече, каква е тая коалиция, в която си правят напук и не идва едните, другите идват. Положението е трагично, за нещастие обаче бързо изтича времето. Аз са толкова много въпроси, които бих искал да ви задам. Аз пък се чувствам в вашето студио прекрасно. Много добре, защото си говорим истинските неща. Имаме тази възможност, правим го. Като ги говоря в другите големи телевизии и им крещят нещо в слушалките и гледат да ме прекъснат, да спра. Да не говоря истината. Не ползваме слушалки. Да. Не ползваме слушалки, а пък и разговорът става безмислен, ако ще се лъжим. Тук смисъл е именно това, да си кажем нещата както стоят. Остават много малко дни до изборите и също толкова малко минути до края на нашия разговор, пак казвам за съжаление. Какво е посланието, като бихте искали да кажете на хората? Да им дадем малко вяра. Посланието е, че промяната е възможна. Модела на Борисов и Пеевски и шарлатанския модел на това не е нормата в България. По-голямата, огромната част от обществото не харесва това. Умолявам гражданите, всички, не само в София, да излезат и да гласуват срещу сглобката.
да намерят мажоритарния кандидат, защото тези избори имат силен мажоритарен елемент, да го подкрепят независимо от коя партия е той, за да свърши някаква работа, дали в кметство, дали в населеното место, в общината, така за София. Призовавам всички хора, които са срещу това, което се случва, да дадат сила на мен с номер 90 и на меч, защото това е нашия път към националните избори. Ние възприемаме София единствено и само като столицата на България, която трябва да даде духа, енергията за промяна на цяла България. Ние не сме се фиксирали в бюджета на София, в на всяка цена да си спасим живота или нещо друго. Правим го, защото истината си намира винаги път. Дали през мен, дали през някой друг, след мен се намери някой. Просто излезте, гласувайте, защото техните малки, но изключително мотивирани ядра правят така, щото да изглежда, че всичко е решено. Тогава ще разбиете на пух и прах фалшивите социологии, медиите, слуги на сглобката ще бъдат в шок и ще дадете сила на вашия глас. В момента нищо не зависи от вас, докато си стоите вкъщи и не излезете да гласувате. А това като че ли е голямата надежда на тия, които... Това е голямата надежда, ниска избирателна активност и техните ядра ще направят резултат. Точно това внушение винаги най-много ме дразнило и ме ядосвало, което се отправя към обществото, че няма смисъл да се гласува. За какво ще гласуваш? Няма смисъл. Нямаш и това смисъл... го отправят, между другото, хора, които са национално отговорни. Този Марков, който аз го харесвах, но той говори, не гласувайте, всичко е мафия, атакува машините. Е, добре, много про ДПС нямаш... позиция взема. Ако нямаше смисъл да се много гласува... Много ми е ДПСарски той. Нещо. Щяха ли да се вадят толкова много пари за купуване на гласове, за купуване на медии, за купуване на не знам си още какво всичко, дето мърда и не мърда, си го задават... ако няма смисъл? Това въпрос си го задавате, ето сега да си го зададат и хората. Разбира се, че има смисъл. Разбира се, че има смисъл. Значи ще се окаже вярно, че най-големият успех на дявол е, че убедил хората, че не съществува. Да, точно така. Еми добре, желая ви успех на предстоящите избори. Благодаря. Сега в предстои първия тур, ще проследим и втория, ще си говорим и след тях. Винаги. Благодаря ви, господин Василев, за този разговор и благодаря, че избрахте именно последната седмица да сте при нас, за да можем да ви зададем тези въпроси, пък и да дадем яснота за цялостната картина. Изборите не са изолиран процес. Те се случват в условията на тази власт, на тази реалност. Така е. Благодаря ви отново. Я ви благодаря. Уважаеми зрители, видяхте на живо разговора ни с господин Радостин Василев. Той е независим кандидат за кмет на столицата. Говорихме си по въпроси, които касаят всички нас като народ. Сега ще направим кратко прекъсване. Вие останете с нас, защото само след минута ще се върнем отново в студиото.